Не се справихме с мухата. Чухме, че всеки има история с муха в студио. Особено Асен Агов в интервюта през годините. Добро утро на него, на Росен Стоянов, на Ревон Хъмпърцумян, на Асен Григоров. Добре дошли. Здравейте. В опит да погледнем към задачите на новия кабинет, новоизбран вчера, към неговите опоненти, към неговите възможности и капаните, които са пред него. Но кажете, ако искате най-напред, най-общи впечатления, какво ви направи впечатление вчера по време на гласуването, на дискусията в студиото? Имаше много остри реплики, имаше поддържан тон от страна на определени партии, малко в духа и на студената война, като че ли. Преврати, ЦРУ, проекти чужди, посолството, какво ли не. Посолството, посланника горе. С главно П. И така нататък. Това бяха повторения на приказки от предишния парламент и от площадите. Общо взето, аз не се впечатлих от тях. И от предишното столетие, само да добавя приказки. Атмосферата беше колеблива, да се изразя така деликатно. Колеблива, защото коалицията, която състави правителство, не е достатъчно споена. Няма онази спойка, която виждаме, например, в отношенията на Денков с Мария Габриел. Между партиите не съществува. Принцовете на господин Борисов, един от тях е Делян Добрев, гласува против. Тоест, има там брожение в партията. Има брожение, защото те не могат да обяснат на своите избиратели защо не направиха правителство с първия мандат в същия формат, а трябваше с втория да направят правителство. И другото, което ми направи впечатление, беше отсъствието на ликуване от съставането на правителство, защото, съгласете се, това беше малък празник след пет избора. Да се състави... Не малко бутилчица шампанско ли да беше? Да се състави правителство беше малък празник. И да се отървем от зелените чорапи. Вашето първо впечатление, професоре? То първото впечатление понякога не е важно. Аз, прощавайте, но ще формализирам малко впечатленията си. И това, което се случи, бе избран кабинет на републиката. Властта се връща в парламента и оттам той делегира правомощия на изпълнително тяло, наречено Министерски съвет. Но кабинета е кабинет на Денков. Кабинета не е ротационен и какъвто иде като наименование поставено от журналисти, най-вече от политици. Формалният акт е този. Парламента не гласува абсолютно нищо друго, защото нищо друго не е описано в Конституцията и в законите. Това е кабинет Денков с този му състав. И второто формализиране, ако позволите, бе една реплика, може би изпусната от господин Киро Петков, че очаква не 2 по 9 месеца с ротация, 4 години. Върху това разсъждавам от един ден насам, пък да видим докъде ще стигна с изводите. Заявка може би за пълен мандат, но лично аз не успях да разделя 48 месеца на 9, че да се получи точно ротиране. Вие съвсем формално искате. Да, формално, да. Господин Хъмпърцумян. Аз мисля, че крайно време вече да имаме едно работещо правителство, така наречената изпълнителна власт, защото има един огромен списък, не са 5, както казва Корнелия Нинова, не са и 10, един огромен списък от неща, които трябва да се направят, някои с по-висок, други с по-нисък приоритет, които просто не са направени от предишните няколко правителства. Държавата е деинституционализирана в последните 10-12-15 години. Всичко това трябва да почне да се нарежда. Няма да се нареди за 2 дена, няма да се нареди за половин година и така, но трябва да почнем от някъде. И от дълго време не бех виждал премиер вчера едно интервю, който говори интелигентно, свързано, без много клишета и такива неща. Така че това също за по-интелигентната образован част на българското общество, която е всъщност и най-продуктивната, е важно. Двата гласа от ДПС е хубава новина ли са? Не бих го тълкувал като новина нито в едната, нито в другата посока. Може да е
някакъв знак даден от ДПС, за да можем сега ние журналистите три дена да се питаме защо точно Пеевски и така нататък. Но реално от гледна точка на фактологията около избора няма значение. Аз тук ще се присъединя към Левон и към всички, разбира се, де, но реално нямаше държава последните години. И то нямаше още от преди 2-3 години, преди да започне този водовъртеж с служебните правителства и петте избора. Но сега разпада беше достатъчно голям в последните години, две, за да се налага наистина някакво правителство линейка, спешно, което да започне да реди тухла по тухла в тая стена на българската държавност. В този смисъл... Линейка ми хареса. Просто като сравнение, представям си екипа, лекар, медицинска сестра, така, редуват се... Така. Втората... И шофьор. Новина от вчера, въпреки че не знам доколко е новина, е категоричното отделяне на президента от политическата система на България. Той се... пък от политическата система? Само изключи се, според мен. Някои го виждат близък до част от политическата система. Той със сигурност е близък идеологически до част от политическата, част от политическата система, но като институционално поведение, Румен Радев, нали, като физическо лице в качеството му на президент на републиката, реално се изключи. Този процес, разбира се, започна преди две седмици. Първо, когато връчи мандата, после, когато се впусна да пише статуси във Фейсбук, което е изключително странна практика за президент на държава. Ония панаир с изслушването на службите във вторник. Изобщо няколко събития доведоха до вчерашното му поведение. Но вчерашното му поведение... това отрицание и негативизъм при влизането в Народното събрание, след това напускането по времето на клетвата, според мен го извади го за момента от политическия разговор. Каква тежест ще има от тук нататък, според вас, отношението на президента към управляващите? Ако ще расте ли или ще пада надолу? Да, ако позволите, ако е верно, че в последните седмица там са похарчили 4 милиарда за пътища за 4 години напред. Може би ще съберат някой лев за партийно строителство, но репутационно ще бъде край на потенциалния проект там. И честно да ви кажа, аз очаквах... Да, на президента. Аз очаквах един бивш летец-изтребител повече да си издържа нервите. Беше очевидно много силно изнервен и не би трябвало да се показва пред хората такова на поведението, да. Вече е ясно, нали, там въпроси на възпитание и на... Но трябва да има уважение към институциите. Ние продължаваме да уважаваме президентската институция, защото част от конституционната подредба, но този президент, за който аз съм гласувал, доста ме разочарова. Да погледнем напред към новото правителство. За вас кое е събитието, което ако се случи, ще си кажете браво, струваше си, това е успех. И кое е събитието, което ако се случи, ще си кажете дъно, провал. Не трябваше да го правят въобще това. Радвам се, че спираме разговора за президента, защото това е емблематично. Струва ми се, че все по-малко ще говорим за него. Събитие голям плюс и събитие голям минус. Няма никакво съмнение, че конституционната реформа е събитието номер едно. Защото от нея зависи всичко останало. По нея за сега има съгласие. Но въпросът е това съгласие дали ще бъде в защита на Делян Пеевски, който е ентусиаст за новия кабинет, разбирам, или ще бъде едно честно и почтено действие в подкрепа на най-накрая подредба на съдебната власт. Това ви е маркера, който може да е голям плюс и голям минус, така ли? Да, може да бъде голям минус, ако заради гласовете на ДПС в някаква интрига, в търсене на... Ще използвам тази модерна в момента дума, изпиране на Делян Пеевски, който е под санкциите на Магницки. Тогава може да се провали това и това ще бъде провал. Вие имате ли такъв маркер? Това събитие означава супер успех, или трябваше да го има? Или това, което ще дърнете вие? Да, две крилати фрази. Така наречени. Първото е, че рано или късно всеки се еманципира. И в този ред на мисли ще трябва да следим две сюжетни линии. От една страна Министерски съвет
и как и колко бързо и дали ще се еманципират. От друга страна, от кого, случващото се от парламента. От онези флуктуиращи мнозинства, едно от които видяхме, обединяващо се около някаква идея и гласувало този кабинет, тъй като нямаме предизборно съгласие за коалиция, нямаме коалиционен договор, за сега поне нямаме и ресурсното обезпечаване с коалиционен съвет, който да захранва с увереност Министерския съвет. И другото нещо е, апетита идва с яденето. Говорихме всички, вие по-добре от нас си спомняте, защото вие сте тези, които задават въпроси, че основният лайтмотив беше правосъдна реформа. Сега вече говорим за ниво нагоре, може би най-високото е именно конституционна такава. Предстои да видим конкретните предложения, конкретните текстове, защото дяволът е в детайла. Аз отново искам да се върна на това, че трябва да заложим на компетентност, която новото правителство като че ли излъчва повече от няколкото предишни. Да се надяваме, че те ще намерят модус, който да работят за да постигане на някакви цели, а не толкова чисто политически да мерят квоти, кой колко и така нататък. Малко идеалистично звучи това, което казвам, но време е да се погледне, нали, изпълнителната власт, наистина да си вземе екзекутивната роля, изпълнителната роля и да вземе да почне да върши неща, защото в реалния живот отлагането или невзимането на решение е по-страшно, отколкото взимането на неоптимални решения. Защото неоптималното решение може да никога да не дойде. Но ако вървиме в правилната посока и взимаме решенията достатъчно бързо, ще имаме успехи. И правителство ще има успехи и държавата. И още нещо. Ускоряването на оборота на парите в България е ключово, за да може икономиката ни да расте по-бързо, хората да имат работа, да повишаваме доходите. Това ще стане ли според вас? Ще го усетим ли? Трябва да положат усилия. Това би решило и прословутата задача с 3% дефицит и всички други неща. Въпрос на организация. Няма да стане от само себе си. Няма да стане. Има наистина огромен списък неща, които трябва да се направят. Едното от нещата, които трябва да се направи, които не са в преките приоритети, и то едва ли може да се заложи като пряк приоритет, но трябва рязко да се освободи инвестиционния климат в България. Дали има ред инструментариуми да се направи това. Моето впечатление е, че в последните много години, 5, 6, 7, 8, българската държава не желаеше чуждестранни инвеститори. Беше негостолюбиво село за чуждите инвестиции. Джуджетата в различните сфери ще ги махнат ли? Моля? Според вас, джуджетата в различните области на живота. В различните сфери, но през инвестициите идват пари, идва ноу-хау, идват работни места и това беше тема, която абсолютно беше неглижирана и забравена в последните години. Тоест това е извън преките приоритети. Разбира се, Шенген и еврозоната са топ приоритети, те върват паралелно с законодателство и така нататък. А капан потенциален, който аз виждам, е в това как ще се разместят мебелите, образно казано, в администрацията. Защото ГЕРБ и Продължаваме промяната влизат като, то не е коалиция, да кажем, като партньори, да, са квартиранти влизат в това правителство, но администрацията предимно е от времето на ГЕРБ. Има сега вече там служебните правителства са назначавали някакви хора по ключови места, но доколко министрите ще имат политическия терен и възможност да правят промени в администрацията е хиперважен въпрос. Защото в края на краищата успеха на всеки един министър, освен от политическата програма, управленската програма и така нататък, зависи от хората, които на ниво министерство вече, дирекции и така нататък, ще вършат. Не си генерал без армия, министър без... Извинявайте. Не, добавете, ако искате... Ако ми да позволите, още една идея да подхвърля. Паралелно с влизането в евро да направим една данъчна амнистия. По една много проста причина. Корупционните пари, които сега влизат в корупционните мрежи на държавните служители, ще се съберат легално от държавата. И тези пари ще излезат и ще почнат да работят за икономиката.
Това е много изпитано. Това е много по-малко страшно, отколкото, например, Делян Певски да прави конституция. Това не сте ли от наказателно правно естество? Моля? В смисъл, може ли да ти признаят, да ти направят данъчна амнистия, пък да не ти, пък да се знае, че парите са от престъпна дейност? Не, тя не засяга. Не, пари от престъпна дейност не подлежат на тази амнистия. Просто данъчна оптимизация. Ми хора, които имат пари не от престъпление, от стопанска дейност, и която ги скрият по разни дюшеци. Добре, и така уточнението. Ако не съм си платила данъка за апартамента. Не, това нещо примерно е правено в Италия, правено на други места. Испания, има начин. В Испания най-вече след Франко беше направено това нещо и дойдоха десетки, стотици милиарди. Има начин да се направи. Също нали, стане в Грузия при Саакашвили. Така, просто го... Има огромна маса такива пари. Защото част от съпротивата срещу еврото е от едни хора, които държат пари в кеш. Пак казвам, това не са наркотрафиканти. Такива от... Стопанска дейност, да, така. Добре, други... И тези пари, за да излезат и съпротивата на тези хора, която, нали, тя боботи някъде гъмжи, може да се намали, като им кажем, вижте, момче, да сега еднократно или двукратно ще се случат тези неща и вече ще имате, ще платите там 5%, 7%, нещо такова. И, така, защото, не забравяйте, укриването на данъци също струва пари, само че тези пари отиват в корупционните схеми. За еврото е добре. Да. Не за Петю еврото, а за еврото. Да. Заигравам се нарочно с това, да ви попитам дали очаквате някакви бомби от такова естество. А, ще има бомби много, защото си представете, значи всичките те Джеймс Бондове, дето са тая служба, на служба, не знам колко, което вече ни показаха рукца от ляво от дясно, ще има още. Ами другите, дето са ходили да снимат. Амакьора в карти не играеше, трябваха тези, които... Другия много важен въпрос тук, като говорим за еврото, и за всичкото евро в България, включително и като прякор, ще кажа само, че е необходимо тази муха отново се появи. Да, неизменна е. Необходимо е да се... Значи има сигурността на страната, минава през съвета по сигурността при министър-председателя. През този съвет се управлява страната. Той трябва да поръча на нашите съюзници, били те в Америка или в Европа или в Великобритания, онези технологии за проверка на лоялността от директор до портиер на службите. Това е напълно легално действие. Не е някаква касапница на началници в съответните служби, а просто проверка на тези хора. Ние нямаме ли такъв механизъм, включително и за тия, които получават достъп до определено ниво на класифицирана информация? Сега ще ви кажа, аз съм имал достъп до върховата информация. Върхов достъп до космически, както се казва, по натовските термини. И ще кажа, че всичко това се случва последния начин. Примерно аз като народен представител получавах такъв достъп безпрепятствено. Когато не бях народен представител и ми трябваше такъв достъп, дойдоха при мен и ме разпитаха. Примерно, апартаментът ваш ли е? Колко ви е ипотеката? Каква част от заплатата? Ей, такива едни въпроси. И ми дадоха достъп. Тоест, проверката за лоялност е... Да се види потенциален приход на страни, потенциален източник на страни. Те са ви проверили преди това, господин. Абсолютно. Не може да е това. Не, искам да ви кажа, че не трябва да става тайно. Трябва да бъде предупредени и явно да се каже. Момчета, служба ДАНС, примерно, ще извършим такава и такава проверка. Тя ще се състои от 16 въпроса, 17 въпроса, 18 въпроса, на които ще бъдат проверени отговорите. И това нещо трябва да бъде достъпно за всички хора вътре в ДАНС. Взимаме го за пример. Той има нужда от реформа. Същото трябва да стане и с външното разузнаване, същото трябва да стане и с военното разузнаване. Тоест, има как да стане. Както каза преди малко Левон, има механизми. Дали ще бъде данъчна амнистия, дали ще бъде проверка за лоялност от службите. И това е напълно законно да бъде извършено. Професор. Добре, и на финала... За мен 100 дни трябва да се дадат този карбланш и да наблюдаваме внимателно как ще стартира кабинета. Искрено се надявам дадената дума този път да бъде спазена. Ако нещо не върви така, както е уговорено, макар и джентълменски, без писмено споразумение, Денков да удържи на думата си. Лично аз вярвам в това, защото той е не само в България, е световно известен учен с чест и достоинство. Надявам се.
Най-коварният капан, за който ви се иска да предупредите? Няма най-коварен капан, но ще има опити да ги подхлъзват по един или друг начин. Нали? Даже не знам дали ще са точно капани, а по-скоро динени кори. Да, мисъл. Проблема е, че капана е сложно нещо, изиска интелектуален капацитет, така ние напоследък не виждаме много от другата страна. Там по слипове обикалят и плашат гаргите пред Народното събрание. Нали? Мисъл. Едно изречение за финал. Добра възможност е. Това, което ме кара да имам умерени надежди, да кажем, е, че процесът по преговорите и от двете страни беше проведен доста умело. Буквално беше интересно и удоволствие да се наблюдава. Това ми дава някаква умерена надежност, оптимизъм, че правителството в този вид е добра възможност. И дано тая възможност да се реализира. Трудно. Това е единствената дума, която ще кажа. Не толкова трудно, колкото в 97 година, но трудно. И те трябва да знаят, че тази трудност може да коства политическите глави на много хора. И да са готови да ги дадат. Така става. Благодаря ви много за коментара. Продължаваме след малко.